Dobro utro, Twitcheri! Днес ще ходим на планински пастъри, или по-точно няма да търсим пастърите в каналите под НДК, ами ще ги търсим на красиви места, високо в планината. Затова сме и с зимни шапки, нищо че е 20 градуса, очаква се да бъде кучи студ и да има сняг там, където отиваме. Местата, на които ще ходим, са разрешени и се надяваме да хванем трофейни риби горе високо в планината, малко планинско катерене рано сутрин през седмицата. Мен шефа ме пусна, Василий не знам как се отърва. Е също и жената и шефа, значи. Да, и жената и шефа ни пуснаха и отиваме да ловим пастъри. Така че не забравяйте, ако не сте се абонирали или за първи път попадате в канала, не забравяйте да го направите, натиснете subscribe бутона и до него има една камбанка, цъкнете и нея, това много помага на канала, помага на вас като да виждате първи като излизат новите клипове. За март месец тайния код, както повечето от вас са намерили в клипа, беше Victoria's Secret, един сутиен се вееше на едно дърво. И това беше тайния код. Скоро ще има томбола и ще тегля печеливш, който ще спечели приманката. Айде, пожелайте ни успех с високопланинските пастърви. Те първа се размразява там горе и е още много студено. Надявам се да хванем някоя активна риба. И rock on! Това е Венера, да. Венера? Ако се забележ, няма нито една друга звезда на небето. Да, вечерница, зорница. Именно, това са имена на една и съща планета. Ама няма да се види на камерата, със сигурност. Трудно. Може на 5.30. На 5.30 про може да се види, ама на 5.20 про не се виж. Така са тия стари телефони на една година. Дед не мога фанат зорницата. Цела планета не мога фокусира, не може да я види. И сам ще е смешно, ако я има, верно. Мисъл на камера. Абе, а тия риби кой, колко са били, бе? 5-6 кила. 5-6 кила, ама колко риби кой е имал? Имаше 3-4 риби си. И какво викаш за един месец българите там и остана само един шаран? Изложихме се пред чужденците. Смета. Да, бе, ама то в... Те са огромни, бе, те са... А те това са риби на по 20-30 години. Те си го струват, те са доста. Те паструват тя една малка, е така, 20 лева. Те си бяха като домашни любимци, те хубавата си ги гледаха там, децата им се радва. Ема, под ножа. Българ под ножа. Българ, бе, били са вкус. Бе, и безплатни се яде, бе. Го откраднал ли? Да, да. Ама и как за шапката си го... Да, си беше бутнал между якето и да, купито му се показваше... Бут хамон, братле! Се показваше на шапката и само ми прави така. И само... С купицата. Не. Аз се убедил, че по-големи кормурани от нас няма. Как за Гърция човек тая река за ангиста за 7-8 години се обезриби. Абе, има вървеше тук преди 2-3 години една снимка, един бус за щуки, ама буквално имаше над 150 кила щуки, ама не знам нали, намрежа ли са вани на... Не, брате, там даже на Бобляри на всичко, като отидеш имаш няколко вира, аз даже ги помня горе-долу къде са. Фреш от рибър, видиш? Кефали. Ма ти знаеш, че има и морски кефали там, на 40-50 км нагоре по реката от морето, морски кефали такива по 2-3 кила. Аз се пробвах да ги фана, ама изобщо не ще дъкълват. А някакъв беше фанал на дъно, ама такъв 3 кила, човек. Те да има такава плоска устата и да има на лапа. А, не могат. Могат, ама. Те налитат и на Воблери някой път вечерта на такова има фанат. Ей, на, шо сме с зимни шапки, 0 градуса, още не сме пушали, а катериме в планината. Ще е забавно.
Мали, тука са някакви торфове. Иначе от тука, ако преджапаш на там. Тук е тресаващо. А? Тресаващо е тук. Не бе, по камъните, по камъните. Иска да кола ходите с камъни, кой ми няма по едно е такова и пропадна вата до кръста. Верно ли е? Да, бе. Тука не е добре да пропадеш. Тук е стабилно. Стабилно е. Така изглежда. Не. А? Не. Тук се хлъзга много. Няма, ел тук. Да, готово. А, явиш? Хубаво, рибенце, браво. Пристигнахме в планината. Качихме се с джип. За сега нямаме удари. Единствено един местен хвана една пастървана пувка. За сега нямаме удари проследяване. Видяхме една риба както само мина. Явно още е рано, защото действително е доста студено тук. В София е 20 градуса, тук е около 0-та беше сутринта. Сега е към 4-5 градуса в 10 часа. И още си е доста хладничко. Надяваме се малко по-късно рибите да се раздвижат. Ще ги тестваме. Пробвам на воблери, блесни, дребни камоли по дъното, въпреки че мятам предимно за едри пастърви, мятам воблери по 10 см. Искам да, ако удари, да е нещо наистина качествено и запомнящо се. Но още малко ще опорствам и ще сменя тактиката с по-малки прималки. Пресичането на реката е опасно. Не мога да намеря пътя, от който дойдох. Сега ви май беше тук. Да, ето тук. Виждате какво е дива река. Само че ще трябва да спра камерата. Ако искам да се пробвам да мина от тук. Лекува, успе ли да се намокриш? За малко? Чакай, че като те видях как на джапа, готов. В момента точно мечките се пробуждат и гида, който ни води, е виждал мечки. Това е най-плашещото в цялата ситуация. По принцип точно това е периода, когато излизат мечките от зимен сън. А тук май гъмжи от такива. Yes. Удари. Василий удари. За съжаление на дивия гьол не ни върза и дойдохме на платен. Където винаги връзва. Където винаги връзва.
първата американка. Какво е налапано нещо звънки. Кучето те издава, че си фанал риба. Това е хубаво обаче. Я фани, моля те. Е, майка. Късно. Трябва да скепче. Тая спръта няма как да изтеглиш. Да бе. Той на мен е на първите 2 метра ме отнесе. Какво бе, пак ли ти ударим? Уу! А? Е, тук има една. Е, там гледай как скочи. Само направя проводка, човек. Твича нещо ги бърга, а? Е, тук има една пред мен. Не, не, е тук. Виж пред тебе. Само го потупва. Явно това твоя малкия по-го клопат. Да, бе, човек. Аз това ти казвам, трябва да фанеме цаката. Та е хубава. Същата. Колко две по-малки? Как? О, това е на Велинския, на Велинския въбле. Красота. Няма къде да избяга с единични штуки. Трябва да се надиш малко. Фани, почката ще изтегне. Айде. Машото удари като водорасъл първия път. А? Не бе, аз ти ако искаш, ама аз ще взема, няма проблеми. Ти колко искаш? Мали! Полудя човек. Не, добре. Добре, и тя е малка. Виждате куката в устата, ето я. Скъсала е на някой, борбени рибки са. Явно имат доста кислород, защото са доста борбени. Ей една. Измъкнала се от някой стравар, но от поинтерчето не успя. Хвай, този път водорасъл удари зверски. Ей, какъв як скок. Та е хубаво. Ей! Излишно е да кажам, че няма да навеждам. Мен една ми скъса, шо не си бех вързал възела като хората. На платената не го боря. Въпреки пак ти искали, няма какво. Ще. Ето, ние взехме вече 4 малки.
Век не мога повярни колко време се бори Сария. Бе, това се едно шаленче. Кво бе? Фанали бе? Шаленчето предполагам няма проблеми да го пуснеш. Не мога повярни колко време се бори. Да бе, тя няма да спре. Не се уморя. Колко време бе? Това е 300 грама, 200 грама риба, баб. Та е хуба. Не ни се получи с балканските балканки. Водата беше ледена и само се хвана една на стръв. Никой от нас нямаше и удар. И заради това се отешихме с платени американки. Които не ни разочароваха. Да, които не ни разочароваха. Ако това видео ви е харесало, искате да направим повторен опит да търсиме балкански балканки в Балкана, натиснете subscribe бутона монстъри, натиснете subscribe бутона, лайкнете и до скоро. Чао. Чао.